Ще коментирате, от БСП определиха скандала, че прераства в международен. БСП поначало са пострекали напоследък, не ме карате да ги коментирам сега. Те правят от всяко нещо някакъв скандал, за да могат да са в центъра на медийното внимание. И ви им помагате. Така че не дайте някакъв смисъл, умисъл или пък някаква дълбока стратегия в действията на БСП. Бяхте ли на тази среща? На коя? С Гинка. Отидах само колкото да видя Гинка, как изглежда. Видях я за 3 минути и се излязах, защото прецених, че тази среща няма особен смисъл. Тя изглеждаше доста оплашена, така е разтреперена. Така интересно беше, коктейлно беше облечена. Някакви други въпроси? Айде, че... Споменахте, че съмнявате, че тя знае какво е трафопост. Естествено. Няма нищо общо между поддръжката на фотоволтаичен парк, при който основният ангажимент, както казах, е да пишеш фактури, да ги пращаш на НЕК и НЕК да ти праща записите обратно, да ти прави преводите, паричните. Други ангажименти по един фотоволтаичен парк няма. Докато съвсем друго е едно действащо енергоразпределително предприятие. Това е един много сложен жив организъм, който непрекъснато има нужда от поддръжка, непрекъснато има аварии, непрекъснато има нужда от обновяване, модернизация и така нататък. Това са неща, които са коренно различни. От различни вселени са това да имаш едно и да го поддържаш фотоволтаичен парк и да имаш енергоразпределително дружество. Знаете ли, че чешката държава ще се съгласи на тази сделка? Не мога да ви кажа, ще питате някой чешката държава.